Здравейте, приятели, и добре дошли за пореден път в моя канал. Видеото, което следва да видите, не е ново видео в моя канал. Него го направих още миналата година, средата, края на пролетта и го качих в канала си. Сега реших да го прекача наново. Но тогава направих една основна грешка, че не се бях насочил към правилната аудитория. Във видеото говоря на български, а реално описанието и заглавието му направих на английски изцяло. И затова не беше особено сполучливо. Също така тогава допуснах една друга основна грешка, която беше, че не си купих и не си набавих микрофон още тогава. И затова аудиото е под всякаква критика, бих казал. Сега, в сегашното видео, колкото можах, се опитах да засиля аудиото, за да се чува поне какво говоря в него. Тогава не разполагах с толкова микрофони, кой от кой по-хубав в интерес на истината, като сега. Дори ето този е най-новия, последния на DJI, през който в момента говоря. Той не е само той. Разбира се, не е само той. Това е цял комплект, дори с видеокамера, за която подготвям тепърва видео и ще се запознаете с него съвсем скоро, до броени дни буквално. Ще го видите. Също така се надявам и да видите и разликата и надграждането, което имам за малкото видеа, които съм качил в канала си от тогава до сега. И да запозная немалка част от вас, новите ми абонати и всички останали, може би бъдещи, с това как започнах реално моят канал, какво се случи тогава и с новите видеа вече може да видите какво се случва сега. Всичко до тук казано. Пожелавам ви приятно гледане, приятели. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Крис, а вие сте в моя канал, каналът на Мелсикон. В днешното видео, както бях обещал в предното такова, ако не сте гледали между другото, може да видите на края на това видео или в линк ще оставя отдолу под това видео. Ще финализирам визията на моето работно място и ще го направя неузнаваемо, а на вас отдолу в коментарите оставям да кажете какво мислите по въпроса. Останете до края на видеото и вижте какво се получи. Thousand years later.
Day 2, day 3, day 4. A few moments later. Meanwhile. И точно тук, скъпи приятели, добре, че бях нагласил камерата за видеонаблюдение да сочи в тази посока, защото просто двата основни записа, на които лакирам и плота, и краката на бюрото, се бяха повредили, а това го установих едва след като ги изтрих от камерата си и ги бях качил. И както казах по-рано във видеото, дойде време да преобразим ето това зад мен изцяло. Надявам се да ви хареса, останете до края на видеото, за да видите какво ще се получи. Ако нямате абонамент за канала ми, сега е момента да го направите. Долу под видеото може да цъкнете камбанката и да бъдете абонирани за всяко едно ново видео за бъдеще. Ами, хайде да почваме! Добре, че поне си надписвам кабелите накрая. С този кабел някакси ще се опитам да пусна поне телевизията и интернета да има, докато правя всичко това, че баща ми ще поведе. Вие сте седяли мебелите. Приятели, това миналата година, няма още една година, както направиха ремонта, основния ремонт на това помещение. Това беше последното от целият етаж, не ремонтирано всъщност. Докато стана едната от доверените единствената да сме в вратата към терасата, но това ще стане. Сега сме преди, където се ползва. Но явно мебелите тук, където се чупвали стената, ето какво се е случило. Така, сега топче крупка. Как ще го премъкна? Идва помощта. Приятели, ето този контакт ще трябва сега да го преместя малко надолу, за да ми се падне под новото бюро, тъй като беше предвиден с тази позиция за стария сетъп, обаче сега ще трябва да бъде променено това, плюс си позволих да отрежа малко от старата дограма, тъй като един от панелите нямаше как да влезе. Тук ще видите след малко как поправям счупеното от стената да не ме дразни, докато не сме на дограмата поне.
И за жалост ми се наложи малко да си отрежа от корниза отгоре, за да влезе другия панел. Не е болка за умиране. Ето и какво се случва тук. Мазалище. Зерика направихме, но това е положението. Опит номер 2. Падна първия път бушона. Така, скъпи приятели, имах леки затруднения с това нещо тук. Отнеми 20 на минути, докато разкатая точно как да пусна тока, и тъй като този контакт отива към още един, който съм пуснал миналата година, както и казах, докато правих ремонта, пуснах повече контакти и едните кабели отиват към другия контакт, който се пада малко по-страни тук. Докато ги разгадая нещата, отнеми, както ви казах, някакво късо време, падна няколко пъти бушона, основния, но всичко е наред. Разгадах го и продължаваме натам. И това е. Нито и следа. Топ. Има още малко да позасъхне.
Горната част. Абе, нали ви казах, Виденов не си взима изобщо. Ако изпадна, нещо ще спадне. Кладето е повече. Да, чак път се лъжат и видяват по едно клинче в повече. Страшно се. Уникално. И добре, но ударихме единия кабел, който върви от кутията малко потъгла насам. Това е много добре. Това да сложим другата декорацията ни. Айде да после като изчисти тук. Така е като си режете ногтите, приятели. Да си режете ногтите, за да си сложите RGB-то. Това е здраво виро. 84 кила съм в момента. За
тия почти 4 месеца да съм болничен, качих 10 кила. Всъщност, 74 качих 6 кг. Лечи си. Ама шо ме издържа плюс това 20 кила до компютър. През колонките, мониторите, всичко останало държи. Продължа на листа, леко ви дърпаха. Equal. Turn SL2 on. Okay. Приятели, това е моят дом, моето работно и гейминг място. Имам много спомени тук и нямам търпение да продължавам да правя още. Ще продължа да добавям разни неща и ще заснемам всичко, което правя. Така че моля ви, ако сте се насладили на това видео, убедете се, че сте натиснали бутона "Абонирам се" с камбанката, за да бъдете уведомени, когато кача ново видео. За всички нови абонати и тези, които вече имам, благодаря ви страшно много за цялата любов и подкрепа, която ми давате. Наистина е невероятно това. Още веднъж благодаря ви за отделеното време днес. Ще се видим с вас следващия път.